Хей, здравейте хора, аз съм Агаров и добре дошли в Black Mesa, епизод 2. Много ми хареса менюто, как са го направили. Както знаете, в Half-Life 2 на всяко ниво менюто, когато пускате играта, е различно. И тук са направили също нещо и просто е много яка тази сценка с експеримента, който се провали в началото, и просто реших да започна видеото от тук и да ви го покажа. Наистина ме изкефи и музиката и всичко. Окей, изчакваме го да заради. Само да ви кажа, това е първото видео, което качвам 2020 година в канала, така че честита нова година на всички хора. Пожелавам ви цялото щастие на света. Пожелавам ви не само щастие, всичко, което вие си поискате, и следвайте мечтите си. Ако искате да направите нещо, не си казвайте, че ще го направите утре. Просто започнете да правите стъпките, които трябва да правите, за да изпълните това нещо още днес, още сега. Още след като приключите с това видео, даже преди да сте изгледали видеото, хора, ако имате нещо, което... Отново презареждаме, без да съм го пипал. Ако има нещо, което искате да направите, започнете сега. Напишете го и направете 2020 най-готината година. А сега, хора, нека да продължаваме с Half-Life Black Mesa. Half-Life 1 Black Mesa. Да минали път стигнем до тук и това място си го спомням. Това беше... Извинявайте. Извинявайте. Това беше едно асансьорче, спомням си го. Тук трябва да го цъкнем, само че... Оу! Трябва да го пусна първо. Това не си го спомням. Може би от тук. Това също не работи. Тук мога ли да вляза долу? Има някаква шахта, която не си спомням в оригиналната Half-Life, но... Нека да видим дали има нещо в нея. А може да е била тук. Може би просто паметта ми ме предава, хора. Започвам да остарявам. Наистина, паметта ми... Шегувам се, разбира се, но остарявам, но... паметта ми понякога е много зле. Така. И наистина ми е интересно дали това място го имаше изобщо. Да не скочи някой хедкраб! Окей. Това дали мога да го щуп... Не, не граната. Гордън, не си помисли дори да вариш гранатите, докато си в такова тесно място, на което не можеш да тичаш. Моля те. Окей, благодаря ти за патроните, приятелю. Но съжалявам за това, което се е случило. Уоу, чакай малко. Какво се случва с този хедкраб? Мислих, че се приготвя да скочи, но той... Още касети с домашно порно. Мога ли да включа тази касета и да видя какво има? Окей. Аре, вкарай касетата. Вкарай касетата. Вкарай касетата, ей! Окей, няма да... Оу. Кантиньо. Дай ми още. Това прилича на някакъв странен зелен... Чай. Чай от лайка и ванилия с малко мед. Прекрасно. А вашия какъв е? Така. Оу! Това е ръчката за асансьора, най-вероятно. Добре, не мога ли просто да изляза от тук? Оу, я вижте къде се... Окей. Добре, та нещо, което си спомняме, че когато слезем по този асансьор, започват да хвърчат хедкрабове насякъде. Оу, да! Видяхте ли онази шахта? Видяхте ли тази шахта? От тези шахти ще започнем да... Фак! Но ако ги примамим, ако се даде тук на ъгълчето, те ще паднат долу, а той има вода. Не! Падай долу! Така ти се пада. Окей, ще опитам да стрелям някой. Гледайте сега. О, да. Чакай, той май жив! Той е! Не! О! Кробар! Фак йо! О! Този падна и точно го... Спомням си как просто се изпускате. Те буквално слайдват и тук също слайдват. Вижте как слайдват, много са готини. Това може би е най-готиното нещо, което тези хедкрабове са правили в живота си, като изключим това да се... Като изключим това, че са се лепкали на някой професор на лицето. Примерно на мене е така. Айде, искаш ли ми се лепнеш на лицето, брат? Ама после ще умреш! После ще умреш по много гаден начин, е така ще... Оу! Аз съм на 16 HP, хора, преклено много се лигава, 6 HP! Съжалявам! Започваме видеото лигаво, но готино. Започваме видеото доста готино и взехме някакъв achievement. Не знам за какво е. Profilactic suggested. Окей. Хедкрабовете ни направиха профилактика. Искате ли един нов трик да направим? Гледайте сега какво ще направя. Ето тук идвам. Не! Намали! Излизай! Исках да видя какво има в тази вода, но изглежда няма нищо освен ток. В Half-Life 1 тук има едни такива мелачки, ако си спомняте. Леле, хората, поредица ще е много яка. Признайте, че поредица ще е много яка. В много добре настроение съм в момента. Може би се вижда. Надявам се през цялата 2020 да съм такова настроение. Вие ще следите и ще кажете. Ей. Home run, baby! Ха-ха-ха-ха-ха! Аре скачи, бе! Аре скачите, бе! Скачи, айде!
Скачай, тука съм. Уху! Много яко да ги трепете така. Обаче стават прекалено много тука долу. И не знам кой е жив и кой е мъртъв. Те приличат сякаш живи. Хора, малко ме натегнаха. Малко ме натегнаха в момента. А! О! Оу! Оу, yes, continue, baby. Вау. Continue. Идва хедкраб зад мен, който ще ми се лепне всеки момент. Окей, добре, отказал се. Така, тук. Оу. Защо тази врата е желязна и когато я удара... Сякаш удрям дърво. Сякаш удрям някакво пале е така. Какво е това? Окей. Тук изглежда няма кой знае какво. Оу, това е май токсично. Не, не е токсично. Кой ще кара мотокара, пичове? Кой ще кара мотокара? Бам, бам, бам. Спомням си, имаше едно място с едни висящи кашони тук някъде. Тук не би трябвало да има кой знае какво. Взехме малко патронки. Играта лагна просто е така, защото си каза... Оу! Радиоактивно прасе! Уау! Оу! Чакай! Това беше много як ефект. Добре, не искам да съм на местото на тия пичове, които паднаха, ама... Ама и аз ще трябва да падна, хора, как да... Оу! Паметта ми не ме излага този път. Спомням си, че не трябваше да се пада тук. Окей. Какво е това? Това е част от радиоактивното прасенце. Падай ти долу с остатъка. Дали да скоча там или да... Let's see. Мисля, че няма значение. Мисля, че в момента ще мога да се върна там, но... Така... Добре. Искам да видя какво има е тук. Най-вероятно е същото. О, това... Да, ето. Окей, по-долният канал. Ще влизаме в каналите, само че искам да видя... О! Continue. Оу, помните ли ги тези? Оу! Спомням си го как плюеше тук. Тези се наричат Bull Squid и са нещо като мутирали крокодили, които плюят токсична смес и... Оу! Това е много гадно. Между другото, точно ей на това ниво, ей тук си спомням, че беше много объркано. И като по-малко, когато джитках, ми беше от него сигурно един час да намеря пъти, защото просто беше като лабиринт. Но със сигурност сега ще го оцеля от първия път. Не защото знам къде, а защото просто не съм чак толкова неадекватен, колкото бях, когато играх за първи път играта. В онзи интернет клуб, за който вече ви говорих. Така, тази вода ако не се... Уа! Не бе! Аз съм идиот. Добре, хвърлих не една, ами две гранати. Кажи ми, че няма да ме оцели от тук. О, хора, има варели. Гледайте сега. Bull Squid, GG. Та не съм сигурен дали тази вода беше радиоактивна или не, но... Мисля, че от топит глава не боли. Или пък боли. Зависи. Тук ще мога ли да се кача? Не. Може би ако се захвана за тая гад... Мръсна... И просто... Не се получи. Аха! Тук едната решетка я няма. Окей, сега излизам от другата страна. И... Оу. Оу. Can I click that? What up? Това е! Боя! Бяла боя! Добре ли си? Добре, пичи, гледаш сякаш просто има много лош стадий на болки в кръста, обаче за жалост е мъртъв. Да кажем, че това е гроздов сок около него. Така, оп. Open that. Окей. Радвам се, че уби гадния крокодил. Без с него ще... Оу. Вие също сте мъртви. Няма нищо, ето я и вратичката. Интересно ми къде беше този лабиринт, около който се бях увъртял толкова време, защото не виждам да го има в момента. Не знам какво съм си мислил. What's black and white and should be read all over? Какво е черно-бяло и трябва да се прочете наново? Ами... По-скоро, защо си се застанал по този начин? Да нямаш някакъв странен фетиш към варели, приятелю. Correct pickup, avoid hernia. Добре.
Бам, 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 бам. Добре, сега съм от другата страна. Това върти ли се? Не. Бип. Чик, чик. Аха, ето ги тези висящи кашони, за които ви говорих по-рано. Сега ще трябва да ходим по тях. Очевидно. Само, че тук е доста по-различно. В Half-Life 1 изобщо тази контролна стаичка не си я спомням да е съществувала, наистина. Може и да е грешено, почти съм сигурен. Помня, че просто ги имаше и така, сякаш излизаме от тук и това нещо го няма, но... Окей, получи се. Хоп! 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 Тази врата дали се отваря там? Най-вероятно не, а ако отида няма да мога да се върна, така че... Просто ще хопвам. Хоп! Хоп, отскок, оп! Добре. Оу, шит. Окей. Добре, нещо за мен! Кутия с инструменти! Скари се, Варел! Ей! Воу, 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 воу! Вортигон след това! Не, гадно, радиоактивно прасе! Умри и не се връщай повече на нашата планета. Няма да стрелям повече по този начин, защото нямам патрони, имам само 5 патрона и се надявам да не бъда нападнат от вортигонти. Но скоро това ще стане. Уау, някой май се е правил гул парти. Уау, това изглежда много яко. Дефиме как не изчезват просто тези гнусоти и седате и така. Айде, пади там. Окей. Оу, не, имам идея, хора. Не! Бам! Та граната просто ги уби. О, те са били трима. Много обичам като направя някакъв много готин grenade kill. Do not obstruct. Окей, okay, let's go! Ако питат на къде пичове в асансьора, само нагоре. Вижте, в този костюм ръцете ми приличат все едно са някакви улуци или някакви съкси за цветя. Глинени такива, оцветени в оранжев цвят. Спомням си това място, пичове. Тук беше много яко. Гледайте как хедкрабовете умират просто от тока. Не искам да съм на тяхно място. Уау, какво се случи? Уау, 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 чакай малко. Вижте като се приближа. Не, не, като се приближа. По принцип си е. Здравейте, може ли да ми отворите? Аз съм Гордън Фриман. Приятел! Моля те, скри се в някой ъгъл и не мърде оттам. Добре, ти нямаш ли да ми отключиш вратата? О, съжалявам с това, което казах току-що. Но, идвам, спокойно, идвам. Тук гръмна някаква дупка, ще се метне е тука и да се надявам, че няма да има хедкраб. Та ние тук май директно излизаме при този професор. О, ти си похапна. Оглъжди кълките. Ето ги кокалите и са какво? Още ли си гладен, бе? Гадняр такъв. Пък йо. Изплюй професора! Изплюй професора! Аре, изплюй професора, бе! О, ако знаех, ще си чакай да пусна. Вижте му сянката. Ако седим тук, със сигурност някой ще дойде да ни... освободи, нали така ми човек? Не знам, по-скоро ще да ни убият. Нека да спрем тока. А! Айде де! Нека да видим как работи тази вендинг машина. Познайте, не работи. Така. Сега, оп. Осветлението, хора, осветлението в тази игра просто е уникално. В смисъл, наистина доста добра работа са свършили върху това. Значи, осветлението в една игра, сенките в една игра са неща, които могат или да направят играта с перфектна обстановка, или буквално да разрушат цялата игра. Представете си, ако нямаше готино осветление, смисъл, и готини сянки, ако бяха бъгнати, изобщо нямаше да е... Окей, на кой ме върта като... И музиката също доста добре допринася, но за момента не знам какво да мисля точно за тази. Макар че е странна, харесва ми. Тези хедкрабове са умряли. Ей!
Ще ги чупа Теско. Ей, откъде мина? Тарикат ли си е? Уоу, уоу, уоу. Окей. Окей, добре. Стой долу. Понякога им чуш, че фенерчето е малко бъгнато, като става въпрос за светлини. Смисъл, когато сме от много близо, някакси не може да осветява толкова добре, но... Но като цяло добра работа, смисъл. Не се оплаквам. No smoking! Добре. Трябва да минем от тук. И да не се изпържим на тока. Уоу! Падай долу. Ох, ох, ох. Ей! Ей, това ви говоря. Вижте как фенера не освети в началото, когато хедкрала беше близо до нас. Някак си обектите спират светлината от фенера. Поради някаква причина. Ей, това ви говоря. Видяхте ли? Е това, е това. Е, вижте това бъкче. Малко бъкче. Не може да не е бък. Оу! Какво се случи, бе, брат? И не знам, човек, така нещо... С колегите се смяхме и после неща на брат и изчупих компютъра. Еми, сори. Пам. Пат. Излиза кръв от него. Оу, съжалявам. Наси ли ти казвали да не гледаш телевизор от толкова близо? Непослушен такъв. Добре, ще ми кажеш, че не мога да мина през шторите. Не мога просто да бутна шторите и да ги щупа, така ли? Какво има на тази картинка? Уп, уп, какъв този звук? Това майче от радиоактивното прасенце. Нали така? Нали така? Нали така? Уу! Не, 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 не! Не видях хедкрава, спокойно видях го, видях го, видях го, видях. Ууу, те са двама! Окей. Уоу! Ти си много силен, бе! Ама верно е. Не! Не! Приклещват ме! Окей, добре. Оу, патрони. Флеер. Хей, какво става? Един от тези малки хедкрабове отиде се захвана за главата на приятела ми. Трябва да ни помогнеш да го разкарам. О, бъртле, за тебе! За тебе! За тебе! За тебе, бро! Аре, стрели, бе! Окей! Няма проблем. Дължа ти. Дай да ти отворя вратата. Има малко боеприпаси тук. Окей, мога ли да използвам този трон? Е така... Добре. Нека да видим... Охо... Уоу. Чакай ти да не се опитваш да ме убиеш тука, бе. Окей, искаме се... Оу, ес, бичове! Револвера! Оу, я гледай, ти имаме и сайт. Чакай, а то мисля, че... Не, това няма. Просто стреля на бърз мод. Това е много яко. Ти ли искаш тя? Дайте да видим тук долу какво има. Continue. Уоу! Оу! Вортигон ти, пичове! Вортигон ти! Окей! Интересно ми дали умират с един патрон. Май не, или не го оцелих. Добре, пиче убие единия, обаче умря за жалост. Вижте сега. Това го слагаме в щайгата.
така. Аф. Гледайте, е така. Оо, е така. Да го влачиме на земята. Или е така. Пам! Окей, стой там. Така, окей, ето го пътя. Много влизаме по шахтите. О! Това е това, което не успях да взема преди малко. Минахме от тук. Добре. What? Окей. Не! Менце! Искам да щупя... Ще не мога да го взимам. Окей, някои мога да ги взимам, но други не мога. Исках да щупя просто... Помощ, помощ, помощ! Окей, не, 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 чакай, чакай, чакай! Какво се случва, бе? Добре, има някакъв търът, който просто уби професора. Убива всичко, което види! 21 хелт! Добре. Това мисля, че... Мисля, че тук ще започнем да срещаме вече войниците. Окей. Ти си наш. Какво става? I heard screams up ahead. Чух викове. Горе. You first. Ти първи. No hard feelings, right? Окей, добре, аре. Аз ще вляза първи. Ей хо, кой вика? Оу, шит. Watch your head, doc. Добре. Как им трябва по два патрона на тия гадни лайненца? На 3 HP съм, бро. Спаси ме току-що. Шит. Така, нека да им поема тук. О, малко хелт. Пич, който се чува на... Нали Самара Морган няма да излезе от този телевизор? Окей. О, ето ги викове. О! Фак, Вортигон ти! Този как го издръпаха просто. Фак, чакай малко, не съм. Вау. Окей. Добре, и сейфа ми е точно тука. Шие. Окей, гледай сега. Фак! Добре, ще трябва да измисля нещо. То как крещи само? Добре. Аре бе! Ей, за какво си хъба? Убий го! Хедшот. Не, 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 не! Не! Фак! Благодаря ти принтер, че или факс машина, че ме спаси, но... Фак! Гагалонг! Гагалонг! Оу, е бати песницата, бат! Аре, бе! А, ти жив ли си, мисля, че това си ти тука? Окей. Какъв появлите беше този звук, някакво сърбане просто. Хора, между другото играта е трудна, е така, признам си, играта... Играта е тегава. Гледайте ме как някои умират от един патрон, други не умират и от пет. Така... Така... Какво става? О, фак, за малко да се фана на това. Това ще бъде сигурна смърт! Войниците са дошли да ни освободят. Сигурен ли си, че са дошли да ни освободят, брат? Защото няма значение, но има малко по-различни спомени. Аре, бро, по-добро стани скрит тука. Надявам се да те освободят. Внимавай, окей, ти също. Така, ти какво, кой... А, хора, това нещо изяде приятел ни, който... Хед крабове! И... Фак! Мога ли да ги... Убият тези... Както аз ги наричам, камерки, които стрелят. Май не става.
Окей, става. Ехо, някой тук! Къв сти, бе? Аре, бе! Е, ти верно ли ще живееш? Ааа, здравей! Оу! Добре... Това имаме тук. Вортигон ти, Вортигон ти! Какво сме правили тия пичове с тия столове тука, бе? Вау! Това е силно оръжие. Йоу, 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 йоу! О-оу, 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 о-оу! Леле. Така. Тук ще влизаме ли нагоре? Ей! Сода. О, видях някой. Войниците идват да ни спасят. Окей, добре, къде си тези войници, защото само аз не ги виждам, май ми се струва. Така. Иха! Ази тежа е за кусфалнята. Бам. Оо. Просто исках да скоча и така, знам, че съм на 15 хелт, но окей, тук обаче няма да го бъде. Бам! Бам! Оу, абе, какъв е тоя мутант, бе? Малко бърз мод. Ти, окей ли си? Oh yeah. Oh, да. Give me some of that. Йо. Нека да отворим тази врата. Това да гледаш да е фризер. Ще измръзна до смърт. О, спомням си този фризер. Спокойно, не викай. Тук беше пълно с бусквидове и с тези гадни прасенца. Искате ли да ги затворим тези тук? Не мога да ги затворя. Окей, ще трябва да се справя с тях. О, не, сега ли намери да презареждаш? Вижте патроните как гилзите изпаднаха на земята. О, найс. Така, добре. Къде са тия прасенца, които си спомням със сигурност бяха тук някъде? О, не говоря за тия прасета. Ето го, булсквида! Аре бе, уау! Мале, какво става от тук, бе, хора? Я гледайте какви... Добре. Три патрона с револвера са достатъчни, че да убият този гадняр. Я гледайте какви огромни кълки месо. Бутове направо. Не, бутове, т.е. цели животни. А тия гадове малки явно са дошли тук в фризера, за да си похапват от месото. Така, о, спомня си мотокара. Мисля, че цъкаше и ви дигаше нагоре, само че явно не е този мотокар. Имаше някъде мотокар, който можеше да използвате. Като ти е студено, ходи там! Тук ще измръзнеш! О. Добре, предупреждавайте ме, моля ви! Я гледайте каква кука. Уоу! В клуба си денсим като кой? Ку-ку-куката! Шит! Давай тука, че направо си е! Оп, няма никой. Добре, ей, там трябва да продължа, само че как? Аха, сега разбирам, трябва да се върна. Сега трябва и това нещо да го закарам до там по някакъв начин явно. Или как? Трябва да го пусна от някак. Охо, ето откъде. Не от това. Как да пусна тази машина, бе, ей! Хора, това е Half-Life. Тук може да правите каквото си искате. Ще взема просто няколко кашона. Е, ще не мога да мръдна това пале. Аре бе, Гордане, стегни се малко. Ей! Може би ако... Не. Кажи ми как да пусна машината, моля те! Ей, хора, ето го, бе. Ей, това ни трябва. Така, взимаме този кран, слагаме го тука и го навъртаме. Само че... Да, навъртаме го, в смисъл, чакай. На другата страна. Аха, то значи... И сега не трябва да спирам просто докато не отида до там.
И между другото има пряко път, че няма да се връщаме през цялото време. Така. Искам да гледам. Оп. Перфектно го спрях. Ей това, този рафт, който се щупи, сега ни служи за пряк път. Директно отивам там. Тара-тара! И в момента имаме мощче. Кажи ми, че ще мога да мина. Окей. Okay. Някой хедкраб? Ето тук има хедкраб, оба. Оу! Искам да го осветя този, да го видя кафе, ама не мога. Окей, okay. Отново някакво кранче, за което не знам за какво е, но просто щом е тук трябва да се навърти. Виждате ли го? А, окей, okay, добре. Ти си отива с дългите езици. Така, сега трябва да влезем. Изглежда тук. Не ме плаши така, моля те. Оу! Виж как не работи фенера и не мога да видя дали идват или не. Просто чувам въздишките на зомбите там. Така. Ей. Какво става, пичове? Good heavens! You gave me quite a scare. Изплаши ме. Don't count on the cavalry finding us down here, doc. Не разчитай, че войниците ще ни намерят тук. Трябва да отидем на повърхността на базата. Но асансьорът не работи. Можем да се катерим. Добре, и какво правим? Ти тръгвай, аз ще настигна. Еми, добре, щом си казал. Ами, о, тук бяхме. Добре, ами, значи сега сме на тук. Ще се катерим и настигнем до повърхността. Нека да видим. Воу. Пичове! Тук ще приключим това епизодче. Така, сега трябва да се покатерим до повърхността, за да намерим хамбургер и тако, за да си хапнем. И да намерим тези войници, които ще ни спасят. Дали войниците ще ни спасят, ще разберем в следващото видео. Със сигурност вортигонците няма да ни спасат, но е сигурно, че аз ще ги убия! Добре, изхъпих цял патрон за револвера за тебе. Малко лайно такова. Не! Да, пичове, ще приключим това епизодче тук до следващия път. А тогава, както винаги, peace out и ако ви кефи играта, може да харесате клипчето, да го споделите с приятели и като цяло това, ако споделите с приятели, наистина ще ме зарадва доста. Така че, до следващия път, а тогава, peace out. Чао. Хора, има нещо, което искам да ви покажа. Когато се в играта и спрях видеото, реших да пусна и да огледам и вижте какво видях. Така. Това е сейф, който направих тоя пич, просто е така го изхвърлят през прозореца, обаче когато се обърнем на тук. Опа, G-Man, върни се, оу! Оу, шит, гайз. Теда. Просто G-Man.